Ако винаги си мечтала да посетиш Хавай, Ню Йорк, Вегас, Гранд Каньона и абсолютно всяко на място, което си гледал по филмите, аз предлагам просто да се запишеш за бригада, защото няма какво реално да чакаш. А за да отидеш на бригада, се запиши с Cool Travel. Okay. Днес ще ви разкажа малко повече за моето преживяване, как аз си прекарах, моят опит в Щатите, къде реално бях и какви съвети мога да ви дам. Заминах на бригада за Америка лято на 2025, като заминах самичка. Че съм нямал приятели, просто всички приятели заминаха на други места. First, you lied. Знаех, че искам да се запиша за бригада и се записах още края на септември месец. Когато отвориха записванията, аз бях първата, която се записах, защото знаех, че така искам да си прекарам лятото. Има различни оферти, които може да разглеждате, в зависимост каква работа си търсите или в някой определен град, щат или така нататък. Но аз реално нямах си идея къде искам да отида, просто разглеждах всички обяви, всички работни позиции. Така попаднах на Провинстаун. Съм благодарна на агенцията, че ме свърза с едно момче, което е било в този град. Разказва ми малко повече за там, как той си е прекарал, какви са неговите виждания като цяло за града. И подготвя ми също така, че това е доста гейски град. Бях наясно за това, защото някои хора не знаеха и бяха много изненадани, като пристигнаха в града. Работих на рецепция в хотел. Те ми осигуряваха хаузинга. Като втората ми работа, която си намерих, беше в ресторант, като работих рънър и пасър. Наистина никога през живота си не съм работила толкова много часове. По 15 часа на ден работих. And I work like a dog, day and night. И имах само един почивен ден в седмицата, като толкова е по-напред да свършиш, да си изпереш дрехите ли, да си напазаруваш, да си починеш, да се наспиш най-накрая, да отидеш някъде. Но се радвам, че за всички мои приятели, които си намерих там, всички почивахме вторник, така че успяхме да оползотворим вторниците много добре. Ходихме на каяци, ходихме до Бостън, ходихме до Ню Йорк, правихме различни активности. Нямаше човек, който реално да не ме пита: Ама как така сама? Ама сериозно ли? Ама защо не те ли беше страх? Реално беше ме страх, но просто ми беше по-вълнуващо. Бях по-развълнувана, нямах търпение, бях супер ентусиазирана и щастлива. И може би затова малко така позагърбих страха и не му обръщах толкова внимание. Знаех, че ще си намеря нови запознанства, на мен никога това не ми е било трудно. Благодарна съм за абсолютно всяко едно място, което видях. Аз отидох хора до най-мечтаната ми дестинация в целия ми живот. Аз както съм на 10, мечтая да отида до Хавай и успях да отида. Oh my God! Wow! И се бях на места, които само съм виждала по филмите и само съм си мечтала някой ден да успея да стигна до там. И реално бригадата ми даде тая възможност. И да, скъсвах си газа от работа, но наистина си заслужаваше. Защото в повечето случаи хората казват, че 4 месеца са къртовски труд работа и последните 2 седмици, в които реално пътуваш, това са им щастливите дни. Аз нямах търпение като цяло да отида всеки ден на работа, нямах търпение да си видя колегите. И да, беше тежка работа, но аз ходех с желание. Мисля, че това е тънка граница да може да се наслаждаваш на момента и на цялото си лято, не само на последните 2 седмици, в които пътуваш. Като съвети мога да ви дам да се запишете възможно по-рано. Вече е януари, така че ако още не сте се записали, не знам какво чакате. Визовите интервюта почват скоро, така че ако имате някакви въпроси как стоят нещата с визови интервюта, отваряне на сметки или каквито и да е такива по-странни въпроси, които ви интересуват, може да ми пишете. Струваше ли си? Напълно да. Ако си редовен студент, това е едно от нещата, от които трябва да се възползваш със сигурност. Връщаш се по-самостоятелен, с пари, с нови приятели и най-важното, с безценни моменти, които ще помниш цял живот. Това лято отново ще се връщам в Провинстаун. Ако ще сте там, имат някакви въпроси за самият град Провинстаун, може отново да ми пишете и ще се радвам да ви отговоря. Чао!